Надявам се, че ме виждате добре. Относно частното дърво, общинското, държавното, може публично, дарено, да се бъса, е така, някакъв си, какво ми пречи частния, но, нали, знаете, и така. Случва ми се много често и с стълбите, стълба, пътна безопасност. Кой е виновен? Аз, защото съм се разсел. Знаете ли кога имам опит? С стълба. Еми, София съм, а той е много малко е доста на... 22 години. Сам. Никой не ме е пипал. Еми, като си разсеян, това е. Аз и в автомобил съм се блъскал много пъти. И в фамилен автомобил. Да ви кажа ли как започнах да карам колело? Централно се ударих в блока. В град Добрич, централно се ударих в блок. Що ли би така се е случило? Падал съм от колело, возили са ме. Цели са ме с стрелички, фишеци, обаче с игли. Много професионално. Моите щитови са с вода и с камъни. Знаете за какво става дума? От ОС като се изнерват, като се оборудваме модерно. И те по някакъв начин... Така ми било действо в град Добрич, между другото. Имал съм банк, аз го направих реално. Здравствай с Тебешири, знаете едно. Всичко съм, имал съм страшно красиво, хубаво детство, дори са ми рушили архитектурните... Ма то е професионално вече, вече е професионално, няма как да е детинство. Къщички са ми рушили, аз, нали, от по-глед съм се учил, гледал съм коренно различен, за това ме помнят от Добрич, с добро, София, пак съм същия и така. Но точно да не ударя стълба себе си, това е професионално. Всичко добро и къде съм се ударил професионално? Някъде в София. Къде? Не знам. Всичко добро.